Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от спортната зала на Първа езикова гимназия в морската ни столица, от където ще ви предадем двубоят от 13-тия кръг на републиканската хандбална група между отборите на Спартак Варна и Национална спортна академия. Домакините от Спартак са бели спортни екипи, а в момента на терена излият гостите от НСА. На вратата с номер 33 Станчо Станчев, номер 8 Юлиан Голубинов, 6 Денислав Трендафилов, 23 Цветелин Стефанов, номер 2 Стефано Захов, 19 капитана Росен Петков, 5 Валентин Каваков, номер 13 Иван Кирязов, номер 7 Стефан Москов, номер 14 Теодор Марков и 11 номер Тончо Тончев. Наставник на студентите, доцент доктор Емил Аврамов. Ето и домакините от Спартак Варна. На вратата с номер 12 Ерсин Хюсин, с номер 1 Емилиан Стефанов, 3 Йордан Попов, номер 4 Живко Димов, 7 Мартин Тодоров, 8 Евгений Пантелеев, 10 Георги Стоянов, номер 11 Димитър Стоянов, 13 Здравко Славов, 14 номер Владимир Няголов, номер 16 Николай Петров и номер 22 Делян Илиев. Треньор на варненци Веселин Станков. Делегат на Българска федерация хандбал този двобой е Митко Добрев от Добрич. А съдии, сега ще ги видим и тях да бъдат представени. Това са Станислав Димитров от Каспичан и колегата му Александър Станчев, също от Каспичан. Поздрав между двата отбора. В този момент започват и останалите три матча в този 13-ти кръг на републиканската хамбална група. Отборът на Пирин Гоце Дълчев почива. Знаете, че са 9 отбори в мъжкия ни хамбал. Другите двобои най-интересни е в Габрово, в зал Орловец, където така набиращия скорост тим на Чардафон приема шампиона и носител на купата на страната Локомотив Варна. Асти среща Добружа, а 8 Ловеч Локомотив Горна Оряховица. До момента обрютинен лидер, едноличен, спален актив е Локомотив Варна. А в топ 4 са съставите на Пирин, на 8 и на Чардафон. Ако отборът на Спартак Варна запише трета поредна победа от началото на годината, ще се приближи плътно до първата четворка. Това е и целта на Веселин Станков и на президента Росен Добрев. Не, сега са на последно място за сега. Говорих с доцент доктор Емил Аврамов. Трудно са започнали първенството. Ето го и първия сериски сигнал. По-късно за проблемите на студентите. Постепенна атака започват хамбалистите на Спартак, кои стартират в шестицата на варненци. Георги Стоянов в ролята на разпределител. Номер 4 Живко Димов. По дясното крило е Мартин Тодоров. Левия гард Йордан Попов. Пивота Делян Илиев. И на лявото крило е Владимир Няголов. Проследим се пак атаката. Георги Стоянов. Отлично изпълнение на Георги Стоянов. И открива резултата с, би казал, типичния си удар. Добро набиране и никакъв шанс за вратаря Станчев на Национална спортна академия. Студентите започват с номер 13 Иван Кирязов на дясното крило. Десен гард е Цветелин Стефанов. В ролята на разпределител ще видим номер 5 Валентин Каваков. До него номер 11 Тончо Тончев. Най-опитният капитана 19 Росен Петков в ролята на ляв гард. Сериски сигнал. И на лявото крило с номер 6 Денислав Трендафилов. Сравнително малко публика днес в залата. След емоциите през последните 3-4 дена, които отново имахте възможност да наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV от европейските квалификации по футзал, уикенда завършва с хамбален двобой. Сега отлично изпълнение на капитана на гостите и резултата е изравнен. Росен Петков бележи 1-1. Само трима полеви играчи на резервната скамейка на Емил Аврамов. Каза той, че има доста кадрови проблеми заради вирусно заболяване. Знаете, че има обявена грипна ваканция, така че явно и студентите са засегнати от този вирус.
Предполагам обаче, че ще дадат всичко от себе си да се представят достойно. Те все още търсят първата си точка в шампионата. Грешка сега на домакините и не сега в сини екипи, в атака ще имат възможност дори да победат, ако успеят да реализират добре своето нападение. Сирийски сигнал. Президента на Спартак Росен Добрев заяви, че наистина отличното начало. Гостуването спечелено много трудно на Досан Ловеч. Домакински успех срещу Локомотив Горна Оряховица. В предишния кръг варненци почиваха и Гонец задължен на победа, тъй като в следващия уикенд, събота по-точно от 14 часа, е поредното издание на дербито за Варна между Локомотив и Спартак. Ето отново, надявам се, ще наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Сега гредата помогна на Спартак. Запазва се равенството. От сега да анонсирам. Избързаха тук и възможност за контра на НСА. Забавиха се. Да завърша с анонсите. Следващата събота, освен Локомотив Спартак в хамалното ни понесто. Два мача в събота. Късния след обед и в неделя преди обяд. Отново в зала Владислав от Националната лига по футзал, така че с пълна скорост продължават преките предавания на B1B Action TV за почитателите на тези два спорта. А и не само за тях. Капитана Петков се е вклинил сега в доста трудна задача между двамата най-здрави физически състезатели. Георги Стоянов и отново пропуск. Изпуснаха тук студентите. От добра възможност Валентин Каваков. По два пропуски за двата отбора. Едосва се Емил Аврамов. Сега през пивота атакуват и добра намеса на вратаря Станчев. Пета минута от началото на двобоя. Имат възможност сега да се поправят варненци. В момента нито един от двата отбора не използва крилата. Ето сега отлично набира на Йордан Попов и неспасяемо в горния десен ъгъл на вратата на Станчев. 2-1 за домакините. Това е интересно. Веселин Станков още от самото начало на двобоя така наблюдава прав. И че очакват победа и то убедителна. Сега Ерсин Хюсин добре се намеси. Възможност за контра. Много добре се намеси Каваков. И елементарна грешка на номер 23 Цветелин Стефанов. Дилян Илиев се озовава сам срещу вратаря Станчев и той бележи първия си гол и третия за Спартак. 3-1. Виждате, бавно и методично домакините започват да набират преднина. До момента казах вече, не сега е фенера на колоната в мъжкото ни хандбално първенство на последното девето място. Сега Емил Аврамов привика младия Тончо Тончев, който доколкото разбрах е само 11-ти клас. Добрата новина, която разбрах от доцента Аврамов, е, че има серия момчета, които са профил хандбал. Така че за бъдеще ще ми на още хандбални специалисти. Именно Тончев сега стреля добра намеса и добавка на капитана Петков. Прозвуча сирийски сигнал. Живко Попов подхваща атаката. Титулярната щитица би казал Стоянов, Петков, Димов, Илиев, Тодоров и Няголов. Но пак казвам, това явно са и тактически указания, тъй като и двете крила на Спартак за сега не участват в разиграването. Грешка сега на Георги Стоянов. И възможност за НСА отново да стопи част от пасива. Спокойно начало. Едва ли така, може да очакваме някакво супер високо темпо. По принцип нивото на родното ни първенство е такова. Няма какво се заблуждаване, макар че всички се опитват по някакъв начин и ръководство, и тренерски щабове, и играчи да го вдигат. Трудно се получава.
Добре, в защита се разположили хамбалистите на Спартак. Не оставят празни пространства. Сега отново добра намеса на Ерсун Кисин след този удар на Каваков. Докато не се организирали възможност за Георги Стоянов и въпреки намесата на вратаря Станчев. 4-1 за Спартак. Тази 8-ма минута не е доволен наставника на гостите. Но има персонални забележки. Да, виждам, че още от сега е хванал зеления картон за искането за прекъсване и за тайм-аут. Едва ли ще го вземе толкова рано, но... Млади момчета сега отново грешка. Георги Стоянов много хубав пас и в последния момент Владимир Нягов бе изприварен от номер 23 Стефанов. Той сега браво, много добро изпълнение на младия Цветелин Стефанов. 4-2. Увеличиха малко обороти, явно ме чуха. Добра намеса и на вратаря Станчев. 2 минути наказание ще има на капитана Росен Петков. От столичани, да, с усмивка му го съобщи реферът Станислав Димитров. И Дилян Илиев ще застане на първото 7-метрово изпълнение срещу него вратаря Станчев. Технично изпълнение на Дилян Илиев. Втори гол за него, 5 за Спартак. Доста нерви за първите минути изхъби Емил Аврамов. Гори в играта. Смяна виждаме и номер 6, сега се появява. В кръка на Йордан Попов. Метрово хвърляне тук, полза на гостите. Каваков ще го изпълни. Към Стефанов. Да не забравяме, че са човек по-малко в момента студентите и чакват да се оборен да се върне. Нормално е да спечелят някой друга секунда. Фаулиран бе. Много активен започва Цветелин Стефанов. Младока. Много 9 метра ухвърляне. Добро като замисъл, но много лошо като изпълнение на номер 23 в синьо. Още малко ще имат на разположение числено преимущество домакините и Георги Стоянов в стихията си. Трети негов гол, 6-2 в тази 10-та минута. Точен пас. Сега не се съсредоточи на проява на дясното крило Мартин Тодоров. Изпусна топката. Повече концентрация трябва. Също направи и Стефанов. И отлично изпълнение този път на Каваков. Първи гол и за него. 6-3. Имат отделни проблясъци. Хамбалисти от столичния тим. Сега добре се справи тук Живко Димов. Успя да пробие защитата и през ръцете на вратаря Станчев. Прави резултата 7-3. Наистина жалко, че София е представена само от НСА. Нито ЦСКА, нито Левски, нито останалите столични клубове развиват този спорт. Също се отнася и за Северо-Запада. Отлична игра в защита, много добра блокада. Скочи високо Йордан Попов. Каваков стреляне точно. Няма да излъжим, ако кажем, че Варна е хамалната столица.
Отлично изпълнение сега на Владимир Нягалов. Първи гол за него. 8 на 3. И да, не издържаха нервите на Аврамов. В тази 12-та минута той взима тайм-аут. Със сигурност ще има доста корекции. Не е доволен през цялото време до момента от това, което вършат неговите момчета. За тези от вас, които не са наблюдавали до момента хандбал на живо в ефира на B1B Action TV, да кажа, че 9 отбора в АРХГ са варненските Локомотив и Спартак. НСА, Добруджа, Добрич, вице-шампиона. Пирин Гоци Делчев с много балансиран и компактен състав. Приятната изненада до момента 8 Ловеч, също така Чардафон Гавро, много стабилен отбор. Завърнени се в елита тим на Асти Хасково и младия амбициозен отбор на Локомотив Горна Оряховица. При жените е още по-зле положението, само 7 отбора. Шампион Бъки Габрово. Така традиционните участници Етър Шумен, Новака, Спартак, Плевен. Тук са и Поморие, Сливница и Свиленград. Така че малко отбори в елитните дивизии на мъжки и на женския хандбал у нас. Но това е реалността. Край на прекъсването. Не виждам някаква промяна в игровата постройка на студентите. Въпреки че играят 6-0, много добре се справят в момента домакините в защита. Ерсин Хюсин също внимава. Принудени са гости да стрелят от 10-я метър. Няма проблеми за стража на домакините. Много спокоен, коректен бой. Но виждате още в самото начало. 5 гола аванс вече за Спартак и интригата в близките минути е на път да се обезмисли тотално. Единствената ще бъде тя с какъв резултат ще победят варненци. Дано, разбира се, студентите да ме опровергаят и да се върнат в матча. Сега една грешка на домакините. Пълен състав се вече не сега. Но не случайно постоянно привиква номер 11 при себе си. Тончо Тончев, младата надежда на Национална спортна академия, явно ще се нагърби с канализирането на усилията на своите съотборници. Нормално е да получава съвети. Грешка сега. Не бе доволен Георги Стоянов, тъй като се бе устремил напред, но този път бърза реакция на рефера Станислав Димитров. Нарушение срещу капитана. Ударът след сигнала. Сега се извинява Росен Петков на Ерсин Хюсин. Отново добра намеса на варненския вратар. Топката обаче попадна в лявото крило. Трендафилов. Имаха възможност за контра. Отказаха се. Все още не са се групирали добре в защита. Тук силова атака на Георги Стоянов. Да. Точно отсъждане на рефера Александър Станчев. Крачки на Тончев са отсъдени. Възможност двете крила са в предни позиции и пилота не успяха да се разберат. И в средата на първото полувреме резултата остава 8 на 3 в полза на Спартак срещу Национална спортна академия. Поредната постепенна атака на домакините. Георги Стоянов сега дава знак каква комбинация ще влезе в действие. Не се получи този заслон. Данчо Попов стреля над вратата на съперника. Виждам сега, че и Росен Добрев дава указания от резервната скамейка. Тук е момента да спомена и доайна на този спорт във Варна. Пенко Златев,
под чието ръководство юношите на Спартак Варна до 19 години се класираха за финалите на тази възраст. След две победи. Сега първи жълт картон на Георги Стоянов за извършено нарушение преди малко. Доколкото си спомням, останалите финалисти са Локомотив Горна Оряховица, които са традиционно силни при подрастващите състава на Шумен и има още една квалификация, където с най-големи шансове е състава на Фрегата Бургас, така че интересна финална четворка ни очаква. Поредна добра намеса на Ерсин Хюсейн. Негов много хубав далечен пас, обаче бързо реагира Стефан Москов. Контра на НСЯ за първи път началото на двобоя. Фаулиране Тончо Тончев. Отново прозвуча сирийски сигнал и тук виждам, че Веселин Станков също е готов да вземе прекъсване. Явно и той е недоволен. Ударът на Йордан Попов бе блокиран от стража на студентите. Браво на Йордан Попов. Този път успя да изненада вратаря Станчев. 9 на 3. Като че ли се отказа Веселин Станков или се още се двоуми дали да вземе прекъсване. Много време ми до края на първото по време е на двобоя. Предполагам вече усещате разликата в класите на двата отбора. Не че е толкова очевидна, но просто майте момчета от столицата. Сега добре пресече това подаване. С помощта на градата Попов отбеляза, но ще има ново 2 минути наказание. Току-що влязал и отново ще трябва да седи на пейката. Мисля, че това е номер 8. Юлиан Голубинов. Точно така. И не сега отново са човек по-малко следващите 2 минути. Да видим колко ще минимализира щетите. Започнаха по-често да използват крилата в атаките си. Хамбалистен Спартак. Сега отлична комбинация. Живко Димов е завършил втори гол за него и 10-ти за Спартак. Тези две поредни попадения със сигурност са разобедили Веселин Станков за зимата е малко за сега. Много сирийски сигнал. Промениха схемата си в защита Спартак. Вече 5-1. Няголов персонално се грижи за Калаков. Това доколко ще разстрои играта на сините. Грешка сега на номер 14. Тодор Марков. Вдигнат е пасив от двамата. И отлично изпълнение. Заложен на Тонков. Тончев, прощете, не Тонков. 10 на 4. Все още се човек по-малко. Градата сега спасява не сега, но нарушение на Мартин Тодоров. Тоест не. Имаше контакт между двамата, но се каза, че Мартин Тодоров е пристъпил 6-метровата линия. Крайна сметка, след консултация, 7 метра хвърляне полза на Спартак. Много технично изпълнение от страна на Дениан Илиев. Трети гол за него. 11 на 4 става резултата. Завръща се Голубинов, вече и студентите в пален състав. 20 минути от началото на двобоя. Спартак срещу Национална спортна академия. 11 на 4. Наистина Спартак върви убедително към сега рикошет. Добро изпълнение на Тодор Марков. Симула лява ръка.
Георги Стоянов бележи четвъртия си гол, 12 на 5. Виждам, че Николай Петров, втория вратар на Спартак, се подготвя да влезе в игра. Явно Веселин Станков ще даде шанс на тримата си вратари, на скамейките и Милен Стефанов. Възможност за контра на домакините, отново Дилян Илиев и отново бележи. Четвърти гол и за него, 13 на 5. Се върнаха към 6-0. Стени Стефанов сега на върха на атаката на гостите. Нямат много опции, добре са блокирани. Много неточен удар от страна на Каваков, който накуцва, струва ми се. Лична намеса сега вратаря Станчев. Блокира удар на влезлия току-що Здравко Славов. Остава резултата 13 на 5. Николай Петров замени вече Ерсун Кюсин на вратата и с първа добра намеса. И в този момент Веселин Станков реши да вземе правото си на прекъсване. 8 минути до края на това първо полувреме. Емил Аврамов също ще използва момента, за да обясни грешките на своите момчета. Същото прави Веселин Станков. Отборът му води убедително, но така и са напълно ясно всички за разликата в класите. Тази победа, казах, отбора на Спартак Варна вече плътно ще се доближи до топ 4, където поне за мен изненадващо го няма отборът на Добруджа Добрич. Вице-шампионите имат и два мача, ако не се лъжа по-малко, да наваксват, но изостават сериозно и в точките. И докато присъствието изключва Локомотив Варна, което е тотален хегеман през последните няколко години, печели и купа, и титла. Борбата е за останалите три места. Много стабилно сега се представя състава на Пирин, също така и на Чардафон, и приятната изненада, пак ще се повторя, 8 Ловеч, който е много силен домакин. При гостуването си не толкова. Тук доскоро в тази компания бе Локомотив Горна Ряховица, но инкасира няколко поредни поражения. И мисля, че вече е извън играта и отново добра на втора поредна игра Станчев, вратаря на гостите. Контратака на НСА и добро изпълнение на Голубинов. Първи гол за него, 13 на 6. Показаха студентите, че могат да правят и бързи контри. Сега сам Наголов без проблеми в сглобката. Втори за него и 14 за отбора му гол. 14 на 6. Размениха си няколко бързи попадения. Сравнително добра резултатност. 20 гола до момента. Тончев отново отказа се да стреля. Сега трябва да го направи, пасив е вдигнат. Опит за хълбочен удар, който попадна в тялото на Георги Стоянов. Веднага се изправи той. Отлично се измъкна, много технично Каваков, но Николай Петров много добро заставане. И Здравко Славов открива голът с метка с 15-ти гол за домакините.
15 на 6. 6 минути до края на това първо полувреме. Двобой, който наблюдавате на живо в ефира на B1B Action TV. От 13-я кръг на републиканската ни хамбална група. Ами наистина, освен да трупат опит, момчетата в Сирио, не им остава нищо друго в тази годишното първенство. Така здрава битка там срещу мощния Йордан Попов за капитана на гостите, но само 9 метра ухвърнение за сега. Незабележими са двамата рефери, Станислав Димитров и Александър Станчев от Каспичан. Нарушение няма да бъде признато попадението срещу Каваков. Много добре се разтегна Николай Петров. Спаси удара с лявата ръка на Теодор Марков. А бързата контра отново е завършена от Владимир Нягалов. 16 на 6 вече. 10 гола разлика само за 25 минути игра. Наистина очертава се повече от убедителен успех за Спартак. Но с оглед на класирането на двата отбора, той е очакван. Така и допълнително ще даде самочувствие на белите преди сблъсъка с градския съперник, който те последните няколко години неизменно губят. Последната среща обаче доста равностойно премина първото по време и те отстъпиха само с 6 гола, ако не се лъжа. От дългата резервна скамейка и индивидуалните качества на някои от състезателите в червено и черно, или бяло и черно, както играят Локомотив. Здравко Славов сега забави се да подаде и много пасивни са в защита. Ето вижте сега колко далеко стоят от единствено Георги Стоянов и Йордан Попов е пазен по здраво. Възможност за Здравко Славов и бележи, тъй като от 9-я метър никой не му противодействаше. 17 на 6 вече за варненци. Тончев сега опита да комбинира с влезния преди малко Денислав Трендафилов. Да разнообрази малко атаката по крилото, не се получи. Изняващ удар на Тончев. Добра намеса отново Николай Петров и с шанс малко намери сега прекрасно дясното крило Мартин Тодоров, който бележи първия си гол и 18-ти за Спартак. Малко повече от 2 минути до края на това първо полувреме. Като че ли се успокои вече Елмил Аврамов, като в началото иска би доста нерви. Се е примирил вече с очертаващата се поредна загуба. Сега добро изпълнение на Тончо Тончев. Втори гол за него. Тук е безпощаден Георги Стоянов. Пети гол за него. 19 на 7. Защита на не сега е от части на Спартак. Виждате, че доминира нападението над отбраната. Имат възможност и двата отбора да се разпишат поне още поведнъж. Много бягат, стараят се, движат се играчите в синьо. Нарушение сега срещу Каваков. Но той сега сбърка отново възможност за контра. Мартин Тодоров отново сам и отново технично го изигра. Втори гол и 20 за Спартак.
Отново се връща капитана Петков. Последна минута на това първо полувреме, което Спартак води убедително на Национална спортна академия. И за гостите остава да се опитват да стигнат поне до малко по-достойна загуба. Имат на разположение още 30 на секунди да върнат един гол. Грешка на Марков, все пак се реагира бързо. Очакваме пасив скоро да бъде вдигнат. Ново 9 метрово отвърване. Ще имат ли възможност да се организират за още един удар? Забавиха се. И добра намеса на Николай Петров. Много силен се показа този пас към Няголов и мисля, че няма да има време за удар, но добра намеса на Николай Петров. И при резултат 20-7 идва края на това първо полувреме. Убедителна предина на Спартак срещу Национална спортна академия. След 30 минути игра, след кратка пауза, отново ще се върнем тук в залата на Първа езикова гимназия да проследим и второто полувреме на двубоя между тези два отбора.